Здравейте, днес ще продължим поредицата оцеляване номер 2. Да почваме. Ще си продължим оцеляването, да, както предишният епизод. Предишният епизод си направихме къщата, но този епизод моят приятел също няма да участва, защото не можахме. И не знам кога ще го включим и него. Да оправим малко къщата. Така. Чакай да си пусна чудовищата. Те ми са пуснати. Така. Малко дърво така. Добре. Така. Изцяло къщата почти е готова. Така. Ще набера малко дърво. Така. Така. Ето един паяк. Паяк. Добре, вече имаме паяжина. Да се огледаме внимателно за други моби. Така. Защо клекнах? Ще се събера малко дърво. Така. 11 дърво ще ми стигне. Опа. Така. Да се успокоим, че цялата къща ни е вече от дърво. Готова. Този епизод като цяло не знам какво ще правим, но ще намерим какво ще правим. Може да отидем в мината. В мина, да си направим мина. Защото аз нямам и за това. И така, няма ми стигна дървото. Така. Така, ето я. Така. Вече като изцяло, вече е нова къща. Оп, не. Така. Ето. Така. Така. Да си направя как беха уния. Къде са, бе? Те ги няма. Така, това дърво се речи. Така. И надявам се да ви хареса и не забравяйте, абонирайте се. Това е най-важното. Се абонирайте и кажете в коментарите дали да продължа поредицата, ако ви харесва. Така, да знам дали да продължавам поредицата. Ако не ви харесва, да спирам. Така, торчове нямам, така че ще си отида. Започнахме мината. Мисля да... То тук си има мина, да, за експлорване, но по-нататък. Може и после, но като цяло сега не. Може да си направим една картина да не е празна къщата, ако искаме. Да, защо пък не? Защо да не са две? Охо.
Добре, ще отида си направя картини. Ще си ги сложа за красота. И като цяло този епизод нещо няма какво да правим. Така малко пръчки да си направим. Пръчки, така. Искам някаква голяма. Не. Може. И тук една. Не. Да. Добре. Така. Дърво и леглото няма да тука. Тука. Така. Какво ще да направим? Опа, тука. Малко. Може малко сега да си направя чаркол и да отида да експорна ние мини, където казах. Имам 3 чаркол, 2 дърво. Така. И ще отида за храна. Така, да хапнем една пържола. Ще отидам за храна. Че нямаме много. Виждам едно прасе. Ще го бия. Това бе. Даде ми. Много овце има тук. Не знам за какво не са. Но ще видим по-нататък ферма. Така, кокошка може да хапнем. Тук има още много. И цяло пишете в коментарите какво да правя. Сега чаркола да се вземем дали ще е готов. Така. Да си опечем. Чакай. Така. Така. Добре, така. Така и пилетата. Чакай да му сложим още малко дърво. Аз пък нямам дърво. С врати може ли? Не. Да оставим ненужните неща. Така. За сега те не ни трябват. И последното пиле. Добре, така. Пържоли. Така. И ще се наспя. И ще завършвам клипа вече. Така. Нощ ли? Добре, вече може да спим. Не. Почти е нощ, бе. Що? Ето. Добре да се надяваме, че няма да не пусне. Добре. Не неглижно. И това бе за този клип. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се, кажете какво да правя. И чао!